Ама да, ма виж какъв е кеф тук. Да, защото минах по-трудни. Сега си почивам. Ми какво е малко зор, голям прав. А поне тук, като гледаш те дерета, то ти става такъв кеф. Поне на мен да, не знам дали на всичките. Това не прави. Гле, бах кеф. Това няма така. Виж, Жора! Обърни се да виж наобратно. Гледай какво е.